Тя е модел, инфлуенсър с 500 000 последователи, майка и съпруга, а от два сезона ви репортер в Гласът на България. Вижте кой ми е на гости. Какво свежо утро! Днес предстоят музикалните двубои и няма търпение да ви отведа зад колисите, където ще видим как нашите треньори заедно с гост-треньори ще дадат важни наставления на участниците от техните отбори. А благодарение на мен, денят им ще бъде и малко по-забавен. Така, Алекс, Петканова, толкова е свежо и наистина денят ни ще бъде още по-свеж благодарение на теб. Добре си ми дошла. Много се радвам да те видя. Добре, добре си се варила. Много благодаря за поканата. Супер свежо студио, супер свежо настроение ми даваш и като те гледам. Много ти благодаря, ти на мен също. Кажи ми, вече е втори сезон си да. В Гласът на България. С какво е по-различен този сезон? По-различен е с това, че имам повече самочувствие, защото така по-плахо подходих първия път, не знаех какво ме очаква, не знаех какви участници ще срещна. Сега вече съм малко на позната територия, но пък супер много ми изненадаха талантите, които се появиха с огромни гласове, така. Супер мощни гласове. Готови за световната сцена. Те даже са си почти готови, завършени. Не знам какво ще работят още върху тях тренерите. Със сигурност има какви съвети да им дадат, обаче направо свят ми се зави като гледах, защото аз викам, добре бе, то всяка година се изчерпват, нали, талантите. Да. Може, не са така до безкрай. Обаче ето. Ето, наистина са много интелигентни, красиви, талантливи. Още и всеки един от тях има някаква много интересна история зад гърба. Точно си. Точно така, много стори, наистина... индивидуални... Да. Изпълнители. За журито какво ще кажеш тази година? Журито тази година внесе много свежа енергия, много нова енергия. Те помежду си сякаш са работили винаги заедно. Много добре се разбират и отделно си имаме разни такива задколисни смешки, които примерно всеки готви, носи нещо примерно за закуска, защото нали сме по цял ден заедно, като все едно сме си вкъщи. Кой какво носи? Ако Дара беше правила баница, аз това даже съм казвала, мисля, че и друг така. Път. Да, Галена беше донесла някакви сладкиши, понеже имат нали, ресторанти. Въобще е така, огощаваме си се. Добре, ние не ни мислете, да, работим. С песен. Живи ти като си. Вие репортер в Гласът на България. Пееш ли? Не, изобщо не пея. Нямам такъв талант. Беше много смешно, защото в един от епизодите на Гласът зад кадър, аз съм водеща на дигиталното съдържание. И имах мисия да убедя треньорите да ме вземат в техния отбор. И трябваше да ги убедя. Те се направиха, нали, че ставам, за което им благодаря, че не ме разстроиха. Но така е, наистина. Даже малко се комплексирам, защото пък не се прихваща талант. Аз си мислех, че като така се навъртам около талантливи хора и ще прихвана и аз някакви певчески възможности, не става да ти кажа. Ако си много упорита, можеш да се понаучиш. Да, до едно ниво. На детето пееш ли вкъщи? Твоя син. Преди време с Борис Лотарийски си говорех и той ми каза, Алекс, обещай ми, че няма да пееш пред детето. Защото когато пееш фалшиво, ти го научаваш сякаш да не разпознава правилно звуците или имаше нещо такова, той ми го обясни и що ми го каза това Борис Лотарийски, аз приях. И добре, кой му пее? Ами не му пее, само момчета приказ. Добре. Още малко за работата. Забавна ли ти е? Кое е най-смешното видео, което си направила? Най-гледаното? Много е забавно. Много е забавно, защото всеки ден е различен. Да. Супер интересно ми е, между другото, да гледам как се случват нещата зад кадър, да не бъда пред прожекторите. Това тенденция забелязвам и от тази година. Най-интересното беше, например, трябваше една игра... Тази година много игри провеждаме с треньорите. Да. Имахме с Дара и с Лечев една игра. Те трябваше да ми нарисуват портрет и аз да избера, нали, кой ми харесва повече. Имаше игра на телепатия. Питаме, например, кой е любимия сезон на Любо и всички имат листа пред себе си. Трябва да нарисуват сезона, нали? После обръщаме едновременно, виждаме дали има верни отговори. И въобще много забавно беше. Много забавно звучи наистина и видатите са много гледани, така че всички, които са ги изпуснали, веднага да се поправят. Кажи ми, Дани, дава ли ти съвети в репортерството? Все пак той е доказан репортер, както знаем, да. И водеща на България търси талант. Дава ми и миналата година му исках повече съвети. Сега, как ти казвам, вече малко усетих, наместих се.
усетих си мястото, нали, каква е моята роля и ми е по-лесно. Идва ми по-естествено всичко, но от началото му показах, нали, видеята, които съм заснела и му казах, бе, Дани, тук не съм ли прекалено така, не съм ли, кажи как да реагирам в такава ситуация, защото Дани е страхотен импровизатор, аз това не го мога. Още от училище съм била страхотен зубър, стихотворенията си ги знаех, знам къде да направя паузите, учих наизуст всичко. Пък той хвърля сценария и почва да си импровизира. Мен това страшно много ме плаши. Си казвам, не, аз не мога да се справя с импровизации. Това за мен е непосилно, но той ме учи, нали, че мога да се справя и така. Наистина се справяш чудесно. Сега малко да поговорим за твоите последователи, за твоето инфлуенсърство. Все пак ти имаш 500 000 последователи в Инстаграм. Да. Прави ли те щастлива това? Ами, да ме прави щастлива, не, но ме прави да се чувствам, кара ме да се чувствам полезна и ценна по някакъв начин, да. Защото виждам как хората, как им въздействам и как се повлияват от неща, които съм казала, и то преди време аз съм забравила, че съм ги казала, обаче примерно се включат момичета. Веднъж Алекс Петканова каза, че ако еди какво си това, и аз съм го запомнила от нея. Да. Например, нещата, през които преминавам, боледуване за детето, свързани с външния вид, красотата, грешки, които съм правила. И така се надявам, че не съм, нали, най-великият човек, живял по най-правилния начин, но си казвам, добре бе, поне опита ми е бил видян от много хора и всеки може да си направи, нали, да, паралел между добро и лошо, да каже, ми тя така направи, това и се случи, значи аз трябва да направя различното от нея. И затова така някакси си мисля, че съм повлияла по добър или по лош начин, била съм пример, който хората може да си направят извод от него и да променят. Кажи ми, кога разбра, че личният ти живот е интересен на хората? За да можеш да го показваш, защото ти наистина показваш своето ежедневие. Да. Ами, кога разбрах, че личния ми живот? Някак си винаги съм имала от малка желание да се показвам и не, да, ме е било, не ме е притеснявало това да се показвам пред хората, да ме наблюдават и така. Сякаш съм го искала винаги. Може би когато се появи тази платформа Инстаграм. Тогава, да, забелязах, нали, повече обратна връзка от хората, които ме следват. И значи от 2013-та. А какъв беше първият ти пост? Помниш ли? Колко лайка имаше на него? Първият ми пост сигурно имало 200 лайка. Тогава не съм подозирала, че ще стане инфлуенсър. Даже не съм подозирала, че тая професия, ако е, може да се нарече професия. Също, ти я приемаш като професия, нали така? Ами, да, щом нещо ти носи доходи и това е всъщност най-голямия източник на доходи и на нашето семейство, значи го приемам като професия. Да, не е нужно да ходиш в университет, за да го научиш, но изисква много време да отделяш от денонощието си, много внимание, кореспонденции и така нататък, и затова го определям като професия. Какво си купи с първите изкарани пари? Купих си апартамент, но ми отне години да ги събера. Колко? Този скандален апартамент. Да. Добре. Много сериозно. Да. Добре, как минава един твой ден? Например, какво направи преди да дойдеш в студиото? Преди да дойда в студиото... Постна ли нещо? Да, а преди да дойда в студиото, снимах нещо, бях на фризьор, а след това се гримирах сама, сготвих нещо, понеже се храня в момента по един режим кето там. След това, тръгвайки си от тук, трябва да отида до Благоевград да си взема детенцето, защото Дани също снима в момента и няма кой да го пази, но той, когато аз имам ангажименти, се съгласява да го пази без предварителни оговорки, така че поне в това съм облагодетелствана. И след това започват грижите за малкия. И така до вечерта, докато не го изкъпя, не го сложа да си легне. Аз през това време отговарям на мейли, преглеждам си съобщенията в Инстаграм от последователите и общо взето новия ден започва и така всеки ден различно нещо ми се случва. Кажи ми, защо е важно времето, в което качваш пост, снимка или видео? Важно е, защото... Имам предвид часовия диапазон, да, нали? За нашите зрители, да кажем. Разбрахте, да. Има така наречения алгоритъм, който, да, е различен за всяка една от платформите. Facebook, Instagram, YouTube. За да бъдеш добър вече и TikTok, нали, много, да, модерн. За да бъдеш добър във всяка една от платформите, трябва да познаваш по-отделно всеки алгоритъм много добре. Например, в Instagram, в TikTok е много важна честотата. Колкото по-често качваш, трябва да бъдат качвани между 3 и 7 поста седмично, за да може алгоритъма да те смели и да показва съдържанието ти на повече хора.
Важен е часът, защото има активност, която даже може да се види вече в подробните статистики и се виждаш кога твоята аудитория е най-активна. Аха, тогава знаеш кога да я поднесеш съдържанието. Това е нещо лично за всеки профил индивидуално. Да. Да, защото го следват различни хора. Те се следват различни жени, мен различни. И затова да, всеки трябва да знае къде да гледа и какво да търси. Какво си отказвала да рекламираш? Отказвала съм да рекламирам противозачатъчни. Отказвала съм да рекламирам, например, когато съм харесала някакъв бранд за поддържане на косата, например, искам да работя с него, а не да рекламирам и третия, и петия бранд, просто да. Защото нали, всеки се е свързал с мен. Какво може би нещо друго? Опасно, ако видя, че застрашава по някакъв начин хората, също не бих го рекламирала. И така се не се сещам за друго, но... Хайде сега да ми продадеш нещо и на нашите зрители. Ако... Веднага? Какво веднага. Би... От наличното в студиото. Този жълт диван, вижте просто колко е мек и колко е... Даже моето дете, като види нещо, казва, мамо, виж колко е мекичка тази възглавничка. Аз казвам, като какво е мека, мамо? Като хляб. Хляб. Да, всичко, защото да обича да е хляб, каза като хляб. Та този диван мек като хляб, който е страхотно, не само ще подобри вашата стойка, седейки на него, но и настроението, защото е толкова цветен и пъстър, този цвят е направо кара душата ти да грее, пък и вижте как ми отива, причам на такси, за него така седнала. Така че аз не виждам причина да не си го купите. Пишете на лично съобщение на Диана Любенова и се разберете за цена. Да, там. Ами пишете, макар че не знам дали ще ми позволят да го продам, но ти така хубаво го предложи, така че сигурно ще има много хора, които да го купят. Алексче, на финала сме на нашият разговор. Сигурно те питат много от последователите за корекцията на вашата наследка с Дани. Странно ли им е? Задават ли ви още въпроси или вече приеха и теб и него с новата визия? Според мен свикнаха. Имаше период на адаптация, който и на мен ми беше необходим около един месец. Беше ми странно, защото мозъкът ти е свикнал да като се погледне в огледалото и да виждаш конкретно разположение очи, нос, останали. Сега само минаваш и викаш, о, леле, друг човек. Нали, малко се стряскаш. Обаче се свиква. И даже спряха да го отчитат като нещо различно хората около мен. Смятам и, че и последователи така посвикнаха. Имаше такъв негативен отзвук, за който бяхме подготвени, но всичко е окей. Вече. Успяхме се малко с вас, но че наистина изглеждаш прекрасно и преди и сега. Благодаря ти за това гостуване. Успех в гласът. Продължавай да ни радваш с хубави видеа. Благодаря много. Благодаря от сърце.